Новата година ни носи 10% на увеличение на застраховката гражданска отговорност. Шофьорите ще плащат и по-високи цени на горивата тази година заради поскъпването на нефта през последния месец, което се очаква да продължи през 2017 година. Прогнозата на енергийни експерти за бензина и дизела е да поскъпнат с 3-4 стотинки при ново рязко повишаване на цената на петрола на световните пазари. Увеличението вече се отрази на горивата у нас последния месец най-масовото гориво А95 поскъпна с 5 стотинки и на места достига до 2 лева и 10 стотинки, а пропан бутана добави 5 стотинки към стойността си и се продава по 0,94 стотинки за литър. От нова година и пушачите ще плащат с 10-15 стотинки по-скъпо за котия цигари, защото влиза в сила и увеличението на акциза за цигарите.